И здравейте, приятели! Аз съм SpinBG и сега играем Big Farm отново. И сигурно Big Farm ще има над 100 епизода, защото нямам... И е интересно, не че нямам какво да играя друго и това е. Здравейте, SpinBG! Имам важни новини от финансовия пазар. Обменят курс на златото в долари е много добър в момента. Побързайте да се възползвате. Човек никога не знае колко дълго продължават подобни тенденции. Ще го купа. Имам вече много долари. Имам много долари. И трябва да го полия това. Да стане по-хубаво. Имам някакъв кашон. И е ниво 9. Мога ли да си го разширя фермата? Не от импота си защо? Ами, мисля да си ябълковата градина. Да ето тука. Не бе, исках да я такова. Без облака. Сега не мога да обърна. Другата градина. Другата е такова. Другата къща искам да е ето тука. А пък ето това да е ето тук. Не е много хубаво, но няма значение. Нивици са за това. Хахамбара ще бъде ето тук. Да е хубаво. Макар че хич не е хубаво. Не. Хамбара ще дойде пак на мястото. Ще го оставя тук временно, а нивици няма място за нивици, жалко. Хамбара пак ще дойде тук, защото няма място за нивици. И е много жалко. Аз исках нивици да са там, но много искам, значи. Ади Хамбара пак да си го преместим. Ами общо взето в този епизод ще има само решаване на задачи. Както винаги в Big Farm. И аз ще играя предимно ще играя се такива ролеви игри за ферми, за някакви батъл, ама ролеви не е други. Така, толкова нетърпелив. Ами, приятели, аз няма да чета в този епизод и вие си четете. Ще ви чакам малко. Така, според мен аз ще го таковам. Сделки има са 40 сделки. Не тук бе. 40, а трябваше... На колко сделки трябваше? 60. 40, ами още. 40-70, ама... Ма интересува. Така, другата задача, още царевици трябва да събира.
Аз чукнах откажи бе. Усъдобни. Така, тука. Какво е това? Нали го пополях вече, какво стана? Нали го пополях бе? Какво е това? Съвместна игра. Адинирай. Фермата год. Айде да отидем. И сега какво е това? Какво трябва да правим тук? Мале. Ама това не е съвместна игра, бе. Мале. Не съм виждал такова нещо преди. Наистина толкова много голямо. Къде е вратата? Мале. Не съм виждал толкова голямо нещо. Аз искам така. Искам да видя и други бе. Да видим какво има там. Това е колко много къщи. Това е ниво 1. Това е 2. Това е ниво 2. Добре. Аз ще я направя ниво 2. Не са. Не мога да дигна, значи. Хумус. Аз знам къде е хумуса. Аз знам как се прави хумус. Там. Аз знам как се прави хумус. Така че. Ето хумус. Готово е това. Чко няма да го искам да си. Още не мога да дигна къщата, за жалост. Изделието още не е готово. Това какво е? Не съм го имал преди. Ми взимам го. Ябълки. Едно от 400. 250 ни трябват. Имам 46 000. За 250 ще е много, ама много. Така че само толкова ще взема. 0! До 250 да не 250 000. И сега ще ги купим. Ние ги купихме вече, така че другата задача. Яйца трябва да взимаме. Ниво 2. Кокошарника ниво 2. Така, тук техническо подобрение, не знам си какво си. Не знам какво. Мале, колко много задачи. Извинете, че хахълт съм, обаче ниво 10 са, може да си разшириме фермата. Така, приятели, моля ви се, гледайте знака БГ или Дироди. Аз ги гледам, искам и вие да ги гледате. Умолявам ви, искам да ги гледате. Умолявам ви, гледайте. Просто са уникални. Фу съм успял. В ниво 2 са трябва да спожда. Това имам напредък това. Не бе, искам го да построя свинарник. Свинарника ще има